Това трябва да влезе в учебниците, да видят младите поколения какво са правили и да не допускат никога в живота това да се случва. Преживяното е толкова ужасно, че е много трудно човек да го сподели, камо ли пък да го напише. Предисторията на лагера край Ловеч, наречен Слънчев бряг, е доста впечатляваща. Тя просто е част от лагерната система, която се създава в България след 9 септември 1944. Според една наредба закон, която е приета от правителството на Отечествения фронт през декември на 1944. В България се създават трудово-възпитателни общежития, за да бъдат превъзпитавани и на мислещите хора, така наречените бивши хора, които са част от предишната власт или пък наистина всички, които по някакъв начин изразяват различно мнение. 30 кубика камъни. Това е дневната норма за лагерниците на каменната кариера край Ловеч. Картини на страх, унижения, насилие, глад и много трупове все още не дават мира на оживелите. В този период до 50-те години функционират около 40-50 такива трудово-възпитателни общежития, като най-голямото и така най-познатото е трудово-възпитателното общежитие на островите край Белен. През лятото на 1959 година министърът на вътрешните работи Антон Югов дава едно интервю пред чуждестранни журналисти, в което заявява, че в България няма трудово-възпитателни общежития и така се налага спешно да бъде закрито това най-голямо трудово-възпитателно общежитие в Белене. Някъде около 1500 човека са по това време там, по-голямата част от тях са пуснати, но 166 човека, така определени като непоправими рецидивисти, вместо да бъдат изпратени в затвор, са изпратени в пълна секретност на кариерата при Ловеч. Очите на 81-годишния Кольо Вутов все още се пълнят със сълзи, когато говори за 45-те дни прекарани в лагера на смъртта. Причината – непокорен нрав и чувство за хумор. Бил е едва на 18 години състезател по борба. От тук дойдоха, ма вземаха. Спира камионетката, стовари ни. И в същия момент гледаме 7-8 метра от нас. Хвърляни 5-6 трупа. После много по-късно разбрахме, че днеска зависи колко човека ще вкарат. Това значи, че толкова трябва да бъдат унищожени. Най-съществената черта на тоталитарният комунистически режим е терора. Е използването на насилието, точно за да се всее страх и да няма някой, който по някакъв начин да застраши властта. И оттам насетне режима, на който са подложени тези хора, които, може да се каже, са извън света въобще. За тях никой не знае какво се случва, информацията е много оскъдна. Са принудени да работят тежка физическа работа, свързана с добиване на камък от каменната кариера. Работният ден е от рано сутринта, между 4 и 5 часа, вечер до късно, в зависимост от това дали са успели да изпълнят нормите си, в зависимост от настроението на надзирателите. Не ми било леко, защото днеска 15 вагонетки се товарят 30 кубика днеска. Бригада бяхме по 5 или 6 човека. Гледаме да не сме в първите две бригади, защото веднага половината от нас ще ги пратят с такива, които са или болни, или по-възрастни, които няма да успеят да си направят нормата. А последните две бригади, които не си направят нормата, половината от тях
направо ги убиват. 2 метра, като влезеш в района на лагера, не знаеш коя секунда ще прекъсне жизнения път. Няма съд, няма присъда. В момента, който влизаш там, в района на лагера, няма да речат: ела тук, кажи, как се казваш, имена, паспорт. Убитите, които са убити днеска, няма да се изпраща на кой откъде да дойдат да си го преберат. Товарят се на една камионетка. Имаше един ден, когато Гадов накара те фугините, дето пробиват и зареждат с взрив, да палим фитилите. 30-40 човека отиват да палят фитилите, ама в същия момент отдолу почват взривовете да гърмат. И гледаш тези, дето са на по-високо, взривовете как ги пръскат на парчета. И 2 минути след това дават команда да се очисти мръщата от камъните. Това загинаха 19 човека. Само събота след обед и неделя не убиваха. Вътов разказа, че в ръцете му е загинал и бащата на Богдана Карадочева, Иван Карадочев. В лагера имало внушителен брой служители, от 70 до 100 души. И никой от тях не се е възпротивявал на този режим и нечовешки условия. Не е имало правилници. Всичко се е правило по устни разпореждания от заместник-министъра на вътрешните работи Мирчо Спасов. Изпълнител е бил началникът на лагера Петър Гогов. Който в последствие, вече при започналният съдебен процес през 1990 година, самият той свидетелства, че няма абсолютно никакви нормативни документи, на основата на което да функционира тази трудова група. Има много документи, 48 тома са събрани, свързани с свидетелските показания и на хората, които са оцелели от лагерите, съответно на деца, които са били обвинени. И се знае, че около 1500 човека са преминали през този лагер. Загинали са, нали, загубили са живота си 155 човека. Тези има документи. Предполага се, че може би има и други. Колю Вутов е бил от щастливците да излезе жив от трудово-възпитателното общежитие. Спасило го това, че е станал републикански шампион по борба. Казали му, че там където отива, ако не си свърши работата, да не се връща, защото няма да остане жив. В момента, когато последната среща надбих, ми окача медала Ценов, аз се разплаках. 10 години по-късно, чак тогава разбрах, че той е подписал декларация, че каквото и да става, той отговаря за моите действия. Закриването на лагера през 1962 година става благодарение на смелостта на 2 лагерници. Те успяват да избягат, докато работят на външен обект и разказват за извращенията в лагера. От март 1990 година на мястото на каменната кариера на бившия лагер ежегодно се организира шествие поклонение в памет на жертвите на комунизма. Дали сме клетва, че там ще се събираме последната събота от зимата. И вече 32 години. Първите години се срещна някой, който познат. Видим се. Но напоследък, последните 7-8 години, 10, вторачвам се като дете в лампа. Дяпам дума да видя някой повод. Дълг е, особено на ловчели, да напомнят за това, което се е случило, за да не се е случило отново пак. Преживява ли се някога това, което
всъщност сте изпитали в лагера? Никога. За да им прости всяко волно и неволно прегрешение, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да застанат неосъдително при страшният престол на Господа на славата, Господу да се помолим. Господи, помилуй.